Здравейте, казвам се Наталия и работя като експерт в социални мрежи и стратегии. Живея от 8 години в Лондон. Започнах да се занимавам с социалните мрежи и с правенето на различни стратегии от година и половина, като записах няколко курса, започнах различни специализации и смея да твърдя, че наистина мога ясно и точно да изградя правилната стратегия за всеки бизнес и експерт. Това, което правя, работя с различни фирми и бизнеси в България и в чужбина. Правя го наистина с желание и любов. Не само поствам в Instagram, Facebook и LinkedIn, а изграждам ясна и точна стратегия, позиция, като правим различни автоматизации, имейл маркетинг и работя изцяло с огромно желание, любов. Ако искаш и ти да се свържеш с мен и да изградим за твоят личен бранд, фирма или това, с което се занимаваш, може да се свържеш с мен.